Казвал съм ти, когато говориш с мен ще мълчиш. Само дет пред универсиадата пушах, спечеля ли победа да почерпя обещах. Не бях играл турнир и исках да се пробвам, обичам мозъка се за шах да изразходвам. На другия ден спечелих цели два матча и на приятелите поставих следната задача: отивайте в лайтера, водката от мене. И така се напихме, дявол да го вземе. Все си казвам батка, водка да не пия, защото после ме прихваща страшна простотия. Събарахме кошове и ритахме огради. Тогава някакъв дядка на ченгета се обади. Плъскахме някакви си тъпи ламарини и псувахме на дядката всичките родини. Събарахме на центъра още два коша и мислихме, че водката не беше никак лоша. Тази вечер уви, изведнъж се промени, щом до нас се спря кола с сини светлини. Единият от нас за миг избяга моментално, а останалите гледахме патрула много жално. Искаха първо да възстановим вредите, а после от районното да гледаме звездите. Избраха Вуйчото кошовете да намества и той отиде с тях, макар да не му харесва. Тогава за оръжие ченгето ни препара и в първо районно колата ни откара. Влизайте и чувствайте си като у дома си, говореше кухата, сякаш с газа си. Влезе озлобен след малко някакъв кретен, тъпият му поглед прикова се върху мен. Пишлемента, задето ми прекъснахте чекините, сега ще ви пратя до един в килиите. Развяваше пръст и се правеше на строг, но отдалече си личеше, че е някакъв мишок. В районното доста бързо изтрезнях, въстът си ядях, а кафето си разлях. Тогава почнахме да пишем разни обяснения, а куките даваха тъпите си мнения. В районното разбраха за нашето пиянство, искаха да ни лепнат дребно хулиганство. Отписах споразумение и се отървах, а на другия ден отново шах играх. Болеше ме глава, спомените бяха бледи, но записах на шаха нови две победи. Тоя шах се оказа спорт агресивен, затова на другия турнир ще съм пасивен. Приликата с истински лица не е случайна. Герой в другата песен може да си самия ти. Затова молим ви, консумирайте умерено.